Радко е поет и драматург. Радко е носител на църковният орден Свети Софроний епископ Врачански. Радко е основател на Българският старинен театър. Радко е награден 2 пъти с Международната Наполеонова награда Солензара. Радко е българинът, разговарял с папата. Радко Радков е кавалер на френската култура. Кавалер на неспокойните сонети, на бохемските вълнения, на възпетите дами и златните стихове. Радко Радков е роден през 1940 година във Велико Търново, но е израсъл в Габрово. Именно там той написва първите си стихове. Там се завръща и след години, за да напише драмата Хан Аспарух. Колко време пишеш? Още от дете. Като на 8 месеца съм казал с ръд чайчето пари, на 7 години написах първото стихотворение и след това в семинарията още бях на 18 години, като написах драмата в стихове Балдуин Фландърски. Радко Радков завършва през 1959 година с отличие духовната семинария. През 1967 година завършва класическа филология в Софийският университет. Работил е като редактор, драматург, научен консултант и преподавател в Великотърновският университет. През целия си живот Радко не е спирал да твори. Той е интелектуалец с феноменална памет и необикновени рецитаторски възможности. Написал е повече от 20 драми в стихове. Има редица стихосбирки, сонети и песни. Това е авторът, който с таланта си изуми дори и папа Йоан Павел II. В Ватикана в края на 80-те години на 20 век е поставена пиесата на Радко Радков "Похвално слово за словото" в чест на светите братя Кирил и Методий. Става дума за едно тържество в Ватикана през 1985 година по повод годишнината от обявяването на Кирил и Методий за покровители на Европа. Тогава Радко Радков гостува заедно с Старинния театър. Той е свързан с създаването на Старинния театър и там е представена неговата пиеса "Похвално слово за словото" пред 3000 кардинали и други представители на католическия свят. Ние открихме документация за това в един филм на режисьорката Елена Добрянова, която е снимала филм, това през същата година е годишната на Методий. Тя е снимала заради това, снимала е това и снимала е включително с това цялото представление с артисти. И точно тогава, това е нещо много рядко, Радков разговаря с папа Йоан Павел II на латински език, защото това за него е достатъчно познат език. И папата е силно изненадан, че автор е съвременен драматург, а не средновековен. Той е мислил, че това е от някой си век. И след това го кани в личната си там канцелария за отделен разговор, който за съжаление е останал недокументиран. С красотата на езика, дълбочината на персонажите, с силата на поетическият гений, творчеството на Радко Радков заслужава и фигурира сред големите постижения на съвременната европейска литература. Гениален. Преди не смеехме да му го кажем, но е такъв. Той имаше невероятно усещане за стиха, за мелодиката, за идейно-истическите стойности. Радко Радков пише като семинарист едно стихотворение "Люляк бялия нацъфтял". Дават го на Лилиев, жив. И Лилиев казва: "Ражда се нов Дебелянов". Когато Радко Радков на един прием рецитира монолога на патриарх Евтимий от едноименната пиеса, Николай Геров присъства и се провиква:
Родил се е нов Ботев. Той е уникално чудо в историята на българската духовност. Скромен, тих, никога не се е натрапвал. Той е един божествен човек. И ето, трудно му беше на земята и Господ Бог, като че ли си го прибра. Подготвяхме му документ за Нобелова премия, но закъсняхме. 5 месеца не му достигнаха да отбележим неговият 70 годишен юбилей. Основни теми в неговата драматургия и поезия са любов, смърт, Бог, добродетелност, порок. Много черпеше от Византия, но Византия като светлина, като духовно, защото ние всичко българите на време сме знали от Византия. Тя беше една от основните му теми. Много сме му задължени. България е много задължена към този човек. Той е единственият носител на 2 Наполеонови награда Солензара. Това е прецедент, такъв случай няма в историята на най-високата тази световна награда. На много, той е кавалер на френската култура. Винаги чужденци откриват нашите стойности. Това е български комплекс, български синдром. Много интересен този момент. Оти си един свят, изумителен човек. Той не е много обемен. 7 стихосбирки, 20 пиеси. Повечето не са публикувани. Интересно е друго. Те са написани в класическо, изящно читаристише. Такъв аналог няма в българската литература. Може би и в световната. Той, ако му кажеше на дума и почва да импровизира, знаеше 200 000 стиха, цялото свое творчество и много чужди наизуст. С часове може да рецитира. Това беше божествен човек. Наистина голяма празнина. Но той е един от гениите не само на България, а и в световната поезия. Гениален български поет. Като всеки човек на изкуството, Радко Радков пресъздава в творчеството си личните трепети на душата. Поетът споделя живота си с 3 жени. Светомира Бинева, от която има дъщеря Мария, Лора, с която съжителства кратко време, и значително по-младата Магдалена. В сърцето на Радко има място обаче и за още една жена – сестра му Елена. Тя пази свидно спомените си за него. Той не можеше да пише, а говореше в рими. И ние, като малки деца, знаете, че много често нещо сме заспречквали и аз много му разсърдвах му се по-детски. И той веднага намираше най-хубавите думи, римувани, да ме утеши, да ме разсмее и да ме пригърне като роден брат. Още в отделенията той имаше стотици написани стихотворения, които показваха, че се развива и расте голям български поет. И наистина получи в зрелостта си признание, за съжаление. Много късно дойде славата. Не бих казала, че той е някакъв славолюбец, но винаги големия талант се радва на това, че получава признание и оценка. Нека поколенията сред нас да четат неговите прекрасни стихове, да получават утешение в страданието си и да знаят, че на нашия чудесен български език един нежен, прекрасен поет е написал безсмъртна поезия. През целия си живот Радко никога не е оставал сам, до него винаги са били приятелите му. С гениалния поет Радко Радков ние се познаваме от хилядолетия. Не за пръв път сме се срещали в този живот. В християнското учение прераждането не е застъпено у нас. Мисля, че душите ни се познават много отдавна. Аз като преподавател и като специалист по световната поезия мога да кажа, че Радко Радков е най-гениалният поет на България, не само на България,
но в някои свои произведения, като любовните сонети, той достига върховете на световната поезия и ги надминава. Те са на равнището на сонетите на Петрарка, на Шекспир и на много други големи поети. Спомням си, ми рецитираше едно стихотворение "Русото момче". Имаше едно стихотворение, което го публикуваха в Пулс. И тогава започна нашето приятелство и понеже аз бях в Габрово близо 17 години и тук се виждахме много често, преди той да отиде в Търново. И имаме някаква обща съдба с него. Бих казал и карма. И... Какво ще го запомня? С какво ще го запомня? С това, че ето се казва, че човек не се чувства сам, когато има такъв приятел. И с голямата му поезия, с благородното му чувство, той се беше аристократ човек. И аз съм истински аристократ и това нас сближаваше. Имахме общи идеи, общи разбирания за живота и за света, за космоса, ако ще. Случило се да ме нарича моя по-малък брат. Бяхме много близки. Последно, на 6 август на Преображение бяхме заедно на Преображенския манастир. Просто той е, както знаете, силно вярващ човек. Искаше да почете празника на манастира и прекарахме един много хубав ден, заедно с много търновци, много гости, които бяха дошли на празник. В момента ми е трудно нещо съвсем конкретно и в детайли да... Бихте обрисували Радко с едно-две изречения? Първо бих казал, че това е една изключително нежна душа и имаше някакви белези, които го отличаваха от обикновените хора. Дори преди съвсем наскоро той каза: аз знам 10 000 стиха на Изус, които мога да рецитирам не само от нещата, които аз съм написал, много на латински, на старогръцки. И това нещо го правеше уникален и много по-различен от всички други хора. Имам днес усещането, че изпращаме в света на нетленното един гений, който бе нетленен и приживе. Не знам какъв полет на мисълта трябва да притежаваш, за да можеш да сравниш миглите на една жена с пъстрия прашец, поръсен от крилце на пеперуда. Това е само един штрих от едно гениално наследство, което Радко ни оставя като изящна словесност. И съм съгласен с това, което чухме днес, че неговият живот не свършва днес. Граф Атанас Ванчев Дютраси е изявен член на Френската академия за литература и изкуство, чието член е и Радко Радков. Председател е на журито, което присъжда Международната Наполеонова награда Солензара. Радко Радков получи много големи световни признания. Той получи 2 пъти Наполеоновата награда Солензара, кавалер на френската култура, на Френския сенат. Той имаше, аз го продължавах в Ватикана, когато се състояха тържествата. Следвал съм много отблизо неговия живот. Ние сме свързани твърде много, не само физически, но и душевно. Аз също пиша поезия и преведох някои негови неща на френски, които сега ще бъдат публикувани. Освен това се готвят преводи на английски и на испански от големи английски поет Нортън Ходжес и испанския поет Мехия Хидалго.
Вярна приятелка на Радко е медицинската сестра Ружа Братанова. Тя е човекът, който придружава поета-драматург до Париж за връчването на Наполеоновата награда. Радко изпълни стаята с изумруди, маргарити, сапфири. 4 часа слушах чаткани на конски копита, развяти гриви на коне, потни гърбове, кръв и стонови на ранени мъжки сърца в битки и много нежност и много любов. И просто аз не знаех къде се намирам. Аз попаднах в някакъв свят. Аз не можех тогава даже да зная, че живота ми ще бъде свързан с Радко до последния му час. За мен той беше някакъв Божи пратеник, аз някакъв неземен човек, който като ангел размахва криле, минава през граници, през векове, връща се недокоснала земята, грабва ма и полита отново в някакъв невероятен свят, непознат за мен, гимназистката. И скъперника живот така отреди, защото през годините да се срещаме и разделяме за дълги периоди от време и винаги, когато сме се виждали, Радко беше един скъп приятел, на чието рамо можеше да се поплачи, с когото сме ходили на Капилонския манастир, на Космическото дърво, на Римския мост. Радко там твореше сонетите си, мълчахме заедно, плакали сме заедно. От времето, в което Радко Радков е бил преподавател във Великотърновският университет, колегите му пазят най-съкровенни спомени. За него професор Николай Даскалов възкликва, че това е човекът с орфическо дарование, претоварен с култура, човек, чийто интелект пее с лекота и финес. Може би най-лаконичната и най-безпогрешна характеристика за Радко като духовен човек направи на времето знаменития български критик, негов приятел Кръстю Коимджиев. Той каза така: той е спасен от нашите страсти. Единствената му житейска ловкост, която носи в себе си, е умението му да запази в себе си орфическото начало и духовното начало. Какво е Радко за мене? Аз съм много беден на думи да изразя с 2 изречения това какво е Радко за мен. Един гениален човек. Един човек, който беше не доброволен пленник. Той беше доброволен каторжник на духа и на миналото на България. За него миналото на България беше нещо, което прекрасно беше изразено в думите на неговия много голям приятел, един от най-големите културолози на България, Тончо Жечев, който казваше така: един народ, който не се обръща към своето минало, не може да има друго, освен печално настояще и печално бъдеще. Радко Радко беше доброволен пленник на този дух и каторжник за паметта на нашата България. Бившите студенти на Радко Радков са очаровани от ерудицията, паметта и рецитаторският плам на преподавателя Трабадург. И от тогава до сега помня много от нещата, които той ни е казвал. Искам да кажа една негова любима поговорка на старогръцки. Тя звучи горе-долу така: Хо космос кене, хо биос парадос, хо антропос юпокритес, елтен, ейден, апелтен. Това е старогръцката версия на онази поговорка, която приписват на Шекспир, но тя е много по-ранна от Шекспир и превода е такъв: светът е сцена, живота театър, човек е актьор. Дойде, видя и си отиде. Всеки, който се е допрял до тънката естетика в творчеството на Радко Радков и до него самият като човек, ще запази завинаги в спомените си жив образа на кавалера на златният стих. Ние винаги в библиотеката сме го приемали радушно, с изключително удоволствие, защото той не само е поднасял своите прекрасни стихове,
пред нашата аудитория, а също така е бил един от хората, които са участвали в дискусиите, в разсъжденията за състоянието на съвременната българска литература. Безспорно той ще остане с това, че това е един от най-великите български поети в съвременната ни литературна история. Един човек, който по своеобразен начин, по категоричен начин изповядваше своето слово. Един автор, който е свързан с историята. Един автор, който се впечатляваше от историята на царствения град Търновград и съответно сътвори безсмъртни произведения в стихове, както трагедията Балдуин Фландърски, както Патриарх Евтимий. И съответно ние винаги ще се спомним неговите стихове, когато той казва: да те погледам още малко, още мой Търновград. Преди с похлопак издялан смъртта, беззвездни нощи да теб да легне гъст, столетен мрак на непогледно робство. Ето там са колоните на мраморни дворци с мозайки. В един такъв вариант, нещо, което примерно малко творци са успявали да пресътворят невероятния Търновград. Порази ме поетиката в всичко, което е мереното нещо, като думи, като сила, енергия в неговите изречения, в неговите реплики. Пиесата се направи от един френски режисьор Пьер де ла Тор, който ние смятахме, че прави стар театър. Но когато започнахме да се разиграваме отношенията между си, разбрахме, че това е истинският театър. И на базата на неговият гениален текст. Още помня, макар и толкова години да са отминали сцени от спектакъла и текст от спектакъла, защото Радко беше благодарен човек. Той беше дарен от Бога да прави стиха, да прави любовта между хората. И даже тази година, сега от нова година се надявам да намерим средство да направим неговия спектакъл, не по-лош, Балдуин Фландърски в Търновския театър. Търновци заслужават това нещо. Това ще почетем. Помните, даже последният разговор с него беше точно това, че Търновския театър ще направи неговата пиеса Балдуин Фландърски. Спомените си за Радко събира в книга бившата му съпруга и приятелка до последният миг Светломира. Аз съм радостна и щастлива и горда, че той внесе светлина, която ще запазя и в стаята му, и в книгите му, и във всичко, което ни е дал. Дано българският народ оцени този голям гений, защото международните общества го оцениха. И дано да ни бъде вярна истината, че след като почине, тогава се оценява в България един голям човек. Алеята, изкряща като слюда, достигаше до залеза почти, до розата с трептяща пеперуда, до края на човешките мечти. Природата, замая и полуда, в обрамката на залеза и ти, видяхте, не посмях да се очудя, самата красота ме похити, почувствах, че от нея ще погина, алеята от кварц през мен премина, пламтяща от захождащия ден, и на върха и ти, като картина, в позлата, без художник, без година, зефир от шип на роза окървен. Днес всички говорим колко много е дал Радко Радков на света. Самият поет обаче многократно е споделял пред приятелите, че той дължи много на света. На Бог за гения си, на приятелите за предаността им, на любимите си жени за обичта, та дори и за изневерите им. Остава открит въпросът, разбра ли светът тази всеотдайност на поета и толкова много ли искаше Радко от нас? А може би той нищо не е искал, той просто много ни е дал.